Не всички герои носят на метала. Някои просто се усмихват и подават ръка. Рано е и будилникът звъни. Ставате бързо, преобличате се и се приготвяте да посрещнете деня. Искате да създадете място, където всеки да се чувства в безопасност денем и нощем. И когато умората ви налегне, мисълта за тези, които ви чакат, ви напомня защо трябва да продължите. Грижите, които полагате, носят истинската награда. И нито едно ваше усилие не остава незабелязано. В забързаното ежедневие вие пазите в сърцето си тези, на които държите дори когато сте на стотици километри разстояние. Дори когато това изпива цялата ви енергия, знаете, че да давате на другите сигурност и грижа е безценно. Независимо дали става въпрос за възрастни хора, които разчитат на вас, или за близки до сърцето ви хора, за които се грижите, или за тези, чието живот изпълвате с уникалната топлина на дома, за всяка усмивка, за всяка подадена ръка, за всеки ден, в който давате повече от това, което се очаква от вас. Благодарим ви!